доктор. Ох, боли! Ще приема наистина ли, доктор, ох, боли? Оу, пристига и писана. Няу, гърлото ми. Ах, беда, няу, болест не сме сполетя. Ако кукумявки, мила, виждате ми се унила. Кукумяу, ау, ау, днес си щупих очилата, кукумяу. Все за мен са пътилата. Няма днес мечок поклет, как боли ме за проклет. Стига, катерички, спри, ти от плач си умори. Мечо, как да спра? Детето, катастрофа и крачето. Ох, колко много преживя, да помисля ме страх. Ох, Любохлю, как си ти? Ревматизма ли върти? Мен ли? Ами, той... Въобще малко отпуска да ще... Ох, боли да ми даде... Нещо в кръста ме боде... Ей, не е ли вече време доктора да ни приеме? Че ден, прекрасен ден, ветрина нахлува в мен, ще работя с двойни сили. Добро утро, дядо мили! О, наспахте ли се вече? Дядко, вънка чака Мечо. Чакай една писана, Охлю-бохлю, мързелана. Е, да почваме тогава. Час за работа настава. Нека първият да влезе. Нека първият да влезе. Езика да изплези. Езика да изплези. Ей, Ваньо. Ей, Ваньо. Ей, кате. Какво има, мацо, драга? Този шал не ти приляга. Гърлото ми, ох, боли. Ще помогнете, нали? Не говоря вече. Стена, заморена и спотена, вчера пих вода студена. Устата отвори. Кажи едно, две, три. Тук нещо не е вред. Ти си яла сладолет. Ядох, докторе, признавам. Няма вече, обещавам. Ваня, дай сироп, лъжица. Ей, ей, на у нас полица. Благодаря ти. Дай. Горчи, няу. Я изпей сега. Ла, ла. Ла, ла. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Добре, добре. И ла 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 ла. Е, болестта не е шега. Ох, докторе, благодаря, няу. Кой не викан се показва? Е, бабо Кукумявки, чакай! Кукумяу! Ти сега да вляза. Моля, нека заповяда. Охо, старата позната. Пак ли те боли главата? И те боцка под далака. И в коляното те штрака. Все ми се присмиваш ти. А коляното върти. Ето, штрака ми главата. Не си щупих очилата, кукумяо. Пуста старост и нерадост. Не се вайка. Тукела, ще ти дам и очила. Ето ги очилата. Кате, покажи таблата. Той какво е?
е слон. Я внимавай. Ох, май е печка. Не позна, това е мечка. Не виждам. О, куркана, сляпа, ще се остана. Чакай, чакай, не тъжи. Други очила служи. Кате, цифри покажи. Ето тази, погледни. Той е две, това е три. Очилата са добри. Кукумяу, докторе, бъди ми жив, дето тъй си милостив. Третият да влиза вече. Хайде, бързо, бързо, Мечо. Ой, глава ли те боли? Много мечия, нали? Мет ли? Какъв ти мет? Зъб боли ме най-проклет. Зъб ли? Отвори устата. Не така. Към светлината. Този зъб на теб ти пречи. Ще го дръпнем с клещи, Мечо. С клещи? Ти да пръкнеш тук. Нека докторе с памук. С памук? С памук? Сега се свиваш. А зъбите не си миеш. Кате, дръжте го с Ваня. За минутка ще го хванем. Ще го хванем, ще го хванем. Уж герой, а пък от страх стана ти за срам и смях. Аз ли се страхувам? Аз? Взимай клещите тогас. Не трепна. Браво бе, герой. Чакай, още миг постой. Ушите си добре отваряй. Помни сега. След мен повтаряй. С четка търкат се зъбите. С четка търкат се зъбите. С вода изплакват се венците. С вода изплакват се венците. И да не бъркаш в медеца. И да не бъркам в медеца. Преди да питаш майка Меца. Преди да питам майка Меца. Разбра ли, Мечо? Да, да, разбрах. Да виждаме. Благодаря. Влез, Катерички, влез. О, скъпи докторе, детето. Разкъсаха му днес кръчето. Площадът уж бе опустял, а имало червен сигнал. Един автомобил зелен. О, ужас! Блъсна го пред мен. Е, не плачи. Защо сме ние? Сега кръчето ще зашием. Подай ми катенце конците, памука, бинта и иглите. И нищо няма да боли. Послушай, доктор, ох, боли. Така. Е, добре. И още малко. Край. Имам си краченце цяло. Благодаря ви. С топло чувство за вашето лекарско изкуство. Е, няма нищо. Живо здраво. Отивайте си вкъщи право. Влез. Няма ли за мен ред? Чакам сутринта от пет. А, от пет? Че то бе мрак. Нещо май послъга пак. О, докторе, каква лъжа. Едва пред тебе се държа. Боли ме тук, боли ме там. Какво да правя, аз не знам. И рокчетата ме болят. Така ще си умра на път. Да беше отпуска ми дал. Отмързел си се разболял. Как мързел? Да, познавам аз. Личи дори по твоя глас. Я, Кате, музика пусни. Към мене охлю ти тръгни. Тълцето бавно раздвижи. Сега рукцата покажи. Гимнастика в дума прави. Лъжата, охлю, забрави.
батальонът... Докторов боли! Докторов боли! Телеграма! Телеграма! Праща я хипопотама! От Африка? Я гледай ти... По-бързо, дядко! Прочети! В Африка огромна, жарка, върлува вредом едра шарка. Вземете хапчета, сироп, маймуните са болни. Стоп! Решаваш ли се, дядко мил, да идеш там, далеч, край Нил? Какво ще има да решавам? Багажа вземам, заминавам. Ние ще дойдем там с теб. Ура! Към Африка! Напред! Деца, на толкова с дълъг път, децата вкъщи си стоят. Решаваш ли се, Ваню? Да, решаваш ли се, как? Да. Напред, през радост и беда. В този куфър ще се скрием. И тръгваме с него ние. Довиждане, другари мили! Желаем ви! За нас си, доктор, ти най-скъп! Изпращаме те в дълъг път, няо! За всички солбич се спомни, кукумяо! При нас ти скоро се върни! Защото гърлото, очите... Кръчето ми! На мен събите! Ще трябва някой да лекува! Колата вече отпътува. Всичко бе добре, но как ще мина той море? О, там нещо мърда. Кит голям. Я гледай, плува той насам. Привет на доктор Охболи. Жирафа днеска ме изпрати, с него сме добри познати. Та каза, бързай и иди, добрия доктор доведи. Тогава всичко е наред. Да тръгваме напред, напред. Чакате, нали? Разбира се. Хипопотама до вас изпрати телеграм. И ето ме. Респект, студ. Предимно. Здравейте. Как сте, ми кажете? Я тук край мен се съберете. Полини, докторе, Не познава. Да, приглъщам от чая. За
За всички лек ще се намери. Най-първо искам да узная температурата какво. Фредичка, мирно застанете и термометрите сложете. Охо, каква е температура. Компреси трябва да ги турем. Хинин, лайка ще добавим и топло чайче ще направим. Фредичка, застанете тук. Подай ми катенце памук. Какво говоря? Сам съм тук. Ето убила. Кой подаде ми памука? Кой? Не се ли движи този куфър? Да го отворим. Ваня, Кате, как в Африка се озовах? За тръското неподчинение ви се полага наказание. Моля, дядко ми, опрости и не ми прогонвай ти. Виж, за приказки ви бива. Непослушници такива. Кате, Ваня, я лекарство донесете. Бързо, бързо. Помогнете. Ето хапче аспирин. Шарката хилин. Ох, интересно е това. Горчин. Не струва. Не струва. Майче сладко. О, горчин. Замълчи. Гледай я каква се байка. Те се пиеш чай от лайка. Той е хубав, подсладен. Я елате всички с мен. Дай на мене. Дай на мене. Скоро лягайте да спите. Скоро лягайте да спите. Трябва да се изпотите. Да починем. Пада мрак. Утре ще работим пак. Битката не се довърши. Не се довърши, то се знае. Сега с тези дечица двечки ще ви набуча аз на клечки. Този план не ще успее. Ще видиш кой е Бармалей. Валете тримата в плен.
ще ви науча. О, дядо, те ни вързват вече. Ай, мъжето, трябва! Така! Така! Маймуни ще лекуваш. Из Африка ще се прочуваш, а? Ще пречиш ти на моя лов. Да те изям, съм аз готов. Знаеш ли ти, стара жабо, че щом маймуните са слаби, че щом от треската горят, за две минути се ловят. Замахнеш първо, после с ножа. Печели се от всяка кожа. Водете го, ще разбере, защото утре ще умре. Дядо, те ще ни убият. Мятко, чуй, хиени вият. Той е птица, Кате. Спи. Пазача слуша. Ей, така ще ги промуша. И ще видят те тогава, кой последен побеждава. Спрете приказките празни. Бара-бара, той ме дразни. Дядо, някой има тука. Нещо в клоните и се пуха. Тихо, идва дома, тихо. Маймунките! Помощ! Помощ! Нападение! Нападение! Катенце след мен насам! Ренниците тук ги няма! Как ги няма? Ами няма! Станахме за срами свят! Скоро, лягайте се так! Бързо, ще ми хванат, Ваня. Ох, дядо, колко път остана? От тук минете, ще ви скрия. Но така ще заблудим ние. Потънаха в сенята, пей! Тамай, че нещо се люлей. Люлейте се на теб главата. Изпусна доктора с децата. При мен елате да решим как тримата да заловим. Шапките ни! Кой шеф? Кой крадна шапките? Кой ни крадна шапките? Не знаем враг, ни не падна! Не, маймуните проклети! Ще ви направя на котлети! Така, цялата гора претърсете и бързо тука се върнете! Къде не търсих, за беда от бедълците ни следа. Забрах се в храстите навред. Изчезна старица под клетки. Как ще изчезне? Ей ги там! Ще ги преследвам вече сам! До край сме с тебе, Мармалей. Ще ги преследваме до край. Виж, река, не ще преминем. Дядо, тук ще загинем. Не ще попаднете в плен. Жирафа. Окачвайте се върху мен. Без страх. По дългата ми шия, като по мост минете вие. Благодарим. Благодарим. Таки вземе. Изгубихме ни ценно време. Ето ги. Докторът, децата, напред!
прескачайте реката! Не! Дълбока е! Прескачай! Без нас, без нас! Прескачай! На помощ се надявах аз! Негодници! Ще ми платите страха си, жалък с главите! Без вас самичък ще се справя! Да, ник не трябва да се бавя. По тази палма аз ще мина, дори без време да загина! Вече ми се хруска такава сладичка закуска. Защо ли трябва да живее? Да граби, само и любива! Направа, нека го покрива. Пазе! Ако потрябва, с нови сили ще дойда пак да ви лекувам. А може скоро да летувам под палмите и те с лияни, с катки и моя Ваня. Довиждане на всички вас! Слушахте Доктор Охболи, радиопиеса по мотиви от романа на Корней Чуковски. Автори Димитър Димитров и Лиляна Дочева. Редактор Будинка Русанова. Участваха артистите Ицхак Финци, Славка Славова, Николай Бинев, Рут Спасова, Нели Топалова Дреникова, Вълчо Камарашев, Иво Огнянов, Антон Радичев, Любомир Младенов, Мариус Донкин, Кирил Кавадарков, Емил Джамджиев, Диана Челебиева, Антон Трендафилов и децата от детската радиостудия Юлия Станева и Иван Цеков. Стереозаписът осъществи екип в състав: Асен Саев, Георги Шапкаров, Николай Николов, Цветанка Господинова, Пламен Петров и Петър Дамянов.